Ще се удължи ли пътят на България към еврото? Какви са следващите стъпки на страната ни към еврозоната? Какви действия ще предприемат централните банки и правителствата в период на висока инфлация? И как те ще се отразят на икономическото възстановяване? Тези и още въпроси ще бъдат в центъра на предстоящата банкова конференция Banking Today, която се организира от водещия икономически сайт InvestorBG. Тя ще се проведе присъствено на 9 май от 14 часа в зала Васил Левски на хотел Hyatt Regency Sofia. Дискусиите, обособени в тематични панели, ще дадат възможност на присъстващите на събитието да научат кои са новите предизвикателства пред бизнеса и какви промени предстоят да бъдат направени в банковия сектор. Сега ще разговаряме с един от лекторите на конференцията, професор Красимир Петров, доктор на икономическите науки от Ohio State University. Добро утро и ви благодаря, че се присъединявате към нас. Добро утро, приятно ми е, благодаря ви за поканата. Професоре, вие ще участвате в панела «Пътят на България към еврото». Как настоящата икономическа ситуация, повлияна от войната в Украина, както и започналата промяна в монетарните политики на централните банки по света, това предстои за Европейската централна банка, се отразяват на перспективите на България за въвеждане на еврото? Ами, според мене няма съществена, тези неща нямат съществен фактор. Те не са. Ние сме във валутен борд, дали ще влезем или не, не е съществено. Те по никакъв начин не влияят. Това, което може да повлияе на влизането ни в еврото, е потенциално спукване на жилищния балон в България и потенциално утежняване на банковата ситуация следствие на спукването на балона и на нарастването на лошите кредити. Тоест това, за което говоря, е потенциална банкова криза. Тя, разбира се, ни предстои сега, може би след една, може би след две, може би след три години. Тоест ние трябва да видим жилищния балон да се спука и след спукването минават от 6 месеца до 2 години, когато банковата система започва да се задъхва. Но проблемът всъщност не е в това кога точно и как, а дали изобщо има смисъл. Тоест, еврото е една слаба валута. Оказва се, че еврото обслужва интересите на Италия и Гърция и монетарната политика на еврото е изключително лоша, изключително слаба. Тя е класическа монетарна политика на бананова република. Имам данни, 2014 година ЕЦБ-то е имало баланс от около 2 трилиона, 2 и малко трилиона, в момента гоним 9 трилиона. Тоест от 2014 до сега за 8 години ЕЦБ, и това е по официални данни на ЕЦБ, от сайта на ЕЦБ, ЕЦБ учетворило балансът си. Също така трябва да отчетем, че само за последните 2 години ЕЦБ удвоило своя баланс и след като премина до голяма степен ковида, ЕЦБ продължава с изключително агресивни темпове да печата пари. Тоест, ние не искаме да, или не е разумно, не е рационално да възприемаме тази валута. Нещо повече. Инфлационните проблеми, които имаме днес, сега, до голяма степен са наследство от това, че ние сме вързани с еврото и до голяма степен от това, че следствие на връзването ние превнасяме монетарната политика на ЕЦБ-то, а именно нулевите лихви, което съответно води до огромни изкривявания в финансовата и в кредитната система, до раздуване на жилищния балон, до взимане на ненужни кредити и така нататък. Професоре, да кажем само, че увеличаване на паричната маса в последните няколко години наблюдаваме не само от ЕЦБ, но и от други водещи централни банки. Положението е същото и в Съединените щати, и там се увеличи много паричната маса. Абсолютно прав сте, да. Значи няма никакво съмнение. И Bank of England изключително много вдигна, това никой не го отрича. Също така няма никакво съмнение, че и щатите в Федералния резерв качиха. Това е абсолютно вярно. Разбира се, всички централни банки качиха, но става въпрос за паричната маса. Но сега да се върнем на втората част. Федералния резерв, както знаете, преди повече от месец вдигна лихвите с 0,25. Преди няколко дена
в сряда вдигна отново с 0,5, т.е. те вече качиха на 0,75. В същото време Bank of England вчера вдигна отново лихвите, мисля, че са вече на 1%. Bank of India, Централната банка на Индия, също вдигна лихвите, мисля, че Австралия неотдавна вдигна лихвите, т.е. всички големи световни централни банки, с изключение на Японската централна банка и на ЕЦБ, не вдигат лихвите. Нещо повече, ЕЦБ продължава все още да държи отрицателни лихви, докато всички останали банки вдигат. Докато вече щатите и други централни банки говорят за QT или Quantitative Tightening, т.е. за затягане на монетарната политика, т.е. да няма експанзия на балансът, Европейската централна банка все още не може да спре този процес. Това т.е. разминаване в монетарната политика на ЕЦБ в сравнение с ФЕД и други централни банки, до какво би могло да доведе? О, вие сте го написали отдолу на екрана си, довежда до долар спрямо евро 1,05, т.е. еврото пада, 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 обезценява се и после пак пада. Това води до следното. Парадоксално е, но еврото се оказва, че е доста по-нестабилна валута спрямо руската рубла. Парадоксално, но в същото време наистина е доста тъжно. Аз не говоря за последните 2-3 седмици, когато руската рубла се стабилизира и дръпна след краткосрочният спад. Аз говоря за последните 2-3 години, когато рубла-евро, валутния курс, ни показва, че всъщност рублата е малко по-стабилна валута или казано по-правилно и по-точно, че еврото е доста по-нестабилна валута. Ако тоест, вземете обаче курса на рублата спрямо американския долар за последните 5 или дори 10 години и сравните с курса на еврото спрямо американския долар, ще видите, че при рублата обезценяването е много по-голямо. Точно така, за последните 10 години период, да, но за последните 2 или 3 години, когато вземем, без значение дали ги взимаме през долара, така, това се нарича крос, или ги вземем директно, рубла-евро, виждаме, че това не е така. Т.е. за последните 2 до 3 години рублата е подчертано стабилизирана, но по-точният термин е, че еврото е подчертано слабо, тъй като ние за последната година имаме около 12-14% отслабване на еврото. Т.е. еврото е изключително слаба валута спрямо почти всички останали световни валути, може би с изключение на японската йена, която си има други неразрешени акумулирани проблеми от 1990 година насам, от спукването на техния жилищен балон. Те си имат съответните проблеми. Отслабването на една валута обаче дава и конкурентни предимства, или поне така смятат ваши колеги икономисти, за страната, която изнася стоки и услуги на външни пазари. Значи точно така. Тя дава конкурентни предимства за износителите, точно така, но за сметка на това ощетява потребителите. Точно в тази ситуация сме днеска сега. Ние плащаме с изключително висока цена на нефта, тъй като еврото е слабо спрямо долара, т.е. това, което плащат за нефт и горева американците, което е някакъв ръст, ние плащаме с 12% отгоре заради отслабването на еврото. Плащаме по същия начин заради за храната и за хранителните продукти, за торовете, т.е. ние като потребители плащаме с много по-голяма инфлация и това е именно слабостта на еврото. Така че да, прав сте, има една ниша, нишата на експортьорите, която печели и до голяма степен е облагодетелствана, но цялото общество, всички потребители, всички семейства вече плащат сериозно. Все пак, нали, напоследък чувам, ето в Лидъла хлябът станал 1,50 лв. Беше неотдавна, да кажем, преди година, 1,10 лв, т.е. ние имаме някакви 30-40% повишение на хляба. Той вече е на 2 лева даже, професоре. Точно така. И вчера беше
голямото изказване, в недалечно бъдеще очаквайте хляба да бъде 3 лева, точно така, както и аз излизам по медии и казвам, това лято ще е в добрия вариант 4 лева горивото, стандартния 4,50, но има лош вариант, в който, нали, в края на лятото вече да плащаме 5,50. Вече съвсем друг е въпроса, ще има ли дизел и дизелово гориво за селското стопанство, за да се прибере реколтата или за да отидат хората на море, вече друга тема. Но е ясно, че ние плащаме с инфлация. Тоест тази слаба валута води до всеобщо обедняване на българския народ и на българския бизнес, макар и да облагодетелства малка ниша. Сега, годишната инфлация към края на март България е 12,4%. Това е рекордно високо ниво от първото полугодие на 2008 година. Основните фактори за това, ако погледнем разбивката на НСИ, са ръстовете в цените на енергоносителите, транспорта и храните. Какви според вас трябва да бъдат антиинфлационните мерки, за да се таргетират точно тези фактори и да не се забави икономическия растеж? Ами, за съжаление, няма. Просто няма такива мерки и не съм наясно какви мерки може да има. Тоест, ако знаех и имах отговора, щях вероятно да имам Нобелова награда по икономика, но за съжаление мерки няма. Ами ето, например, се обсъжда в Европейския съюз намаляване на минималното ниво на акциза, на акцизите за енергоносителите. Точно така. Значи това ще намали, точно така. Значи ние можем да използваме намаляване на данъци, намаляване на акцизи. Това със сигурност ще облекчи проблема, но няма по никакъв начин да реши проблема, ако намаляването на данъка и на акциза от другата страна бъде финансирано с увеличение в бюджетния дефицит. Тоест, ние ще намалим акциза, ще паднат цените на горивата малко, държавата ще изгуби 1 милиард, ще изгуби примерно приходи и държавата автоматично ще вземе кредит за 1 милиард, т.е. парите ще бъдат напечатани без покритие и ще ги похарчи от другата страна под формата на дефицит и резултата ще бъде 0 на 0. Т.е. 1 милиард от тук ще се спечели, оттам 1 милиард ще се загуби, в крайна сметка инфлацията няма да се промени, тъй като горивата трябва да уточним и трябва да се разбира, изключително удобно е за политици, както и за някои икономисти, да се говори, че вината за инфлацията са горивата и поскъпването на горивата на световните пазари. Не, разбира се, това е само част от обяснението. То е част от обяснението, но тези цени на световните пазари се движат именно от монетарната политика на ЕЦБ, именно от монетарната политика на ФЕД и, разбира се, именно от нашата монетарна политика. Тоест, за да укротим инфлацията в България, основното решение БНБ да започне да затяга малко, нещо повече, за да се спасим от тежкото бреме на еврото, ние трябва да почнем да ревалвираме лева. Т.е. да започваме да качваме стойността на лева спрямо еврото и това е нашето истинско решение на инфлацията. Т.е. трябва да имаме антиинфлационна политика, БНБ да вдигне малко лихвите, малко да се укроти банковия кредит, все пак да обясним откъде идва нашата инфлация и тези 12%. Търговските банки за последните 3 месеца, януари, февруари и март, са напомпили безумните 4 милиарда кредит. Това е по данни на БНБ. И това е маслото в огъня, което раздухва, разбира се, инфлацията. Тоест, ние трябва да укротим малко кредитирането, да укротим държавните фискални кредити и да засилим нашата собствена валута, като ние ревалвираме лева, нещо за което абсолютно никой не говори. Тоест, докато ние сме свързани с една изключително слаба валута, както е еврото, няма как ние да разрешим фундаментално проблемите с инфлацията. И това да отрежем акциза тук или там да направим нещичко е работа на парче, която по никакъв начин не разрешава фундаменталният проблем, свързан с общата парична маса
която се движи в икономиката. Професоре, всяко поставяне през годините на темата за револвиране на лева и промяна на курса на лево спрямо еврото, веднага е била така посрещана на нож от бизнеса и от представители на други кръгове в обществото. Как ще ги убедите, че има смисъл? Точно така. Това беше преди 3-4 минути. Това са точно тези групи от икономиката, които се облагодетелстват от слабия лев и от слабото евро, защото те експортират. Точно така. Те са облагодетелстваните. Те са на нож. Но всички ние плащаме вече, както казахте, с 2 лева съответно хляб и с 3 лева дизел. Като за начало, нали, по-нататък ще стане, мисля, че дискутирахме. Торовете са се качили цените между 4 и 6 пъти, вече зависи от кога, да кажем от 300-400 лева бяха миналата година по това време, достигнаха до 2000 лева, сега мисля, че са успокоили на 1600 лева. Тоест, ако торовете се качат с 4 до 5 пъти, в зависимост от това какъв период вземем, няма начин храната да не скочи 2 пъти. Ясно е, че те се радват, ясно е, че те печелят, ясно е, че те са на нож, но това е политическо решение. Кой ще облагодетелстваме и кой ще плати цената за това? На този момент ние плащаме цената. На финала, професоре, какви съвети бихте дали за хората, които търсят начин да защитят парите си в този период на висока инфлация, но в същото време и на започнала промяна в монетарната политика и евентуално предстоящ икономически спад или дори стагфлация? Да, значи оказва се, че препоръката е изключително лесна, тъй като за инвестиране не е имало никога толкова лесна и ясна икономическа среда. Жилищата са изродски надценени между 3 и 4 пъти, луд балон, назрял да гръмне във всеки един момент. Акциите са ужасно надценени, никога последната 130 години са, поне допреди един месец, не бяха толкова надценени. Облигациите за 5000 годишна история на дългът никога не са били толкова надценени, така че остават реални стоки за потребление, телефони и така нататък, или съответно остават стоки като, примерно, жито, нефт, газ и, разбира се, злато и сребро. Традиционно историческо, класическата стока е злато или сребро, която запазва най-добре стойността на инвеститора. Тоест, не защото златото е добрата инвестиция, а защото всички останали инвестиции са лоши, свръхнаценени и неадекватни на този период, и то просто нищо друго не остава, освен кеш и злато. Между другото, все пак, кешът в условия на настъпваща криза е цар. И тези, които имат кеш, след година, 3 или 5, ще имат възможността да купуват по-ефтини апартаменти или по-ефтини бизнеси. Много бизнеси ще закъсат и стойността на един бизнес може да падне 5 до 10 пъти към края на кризата, и те, които имат кеш, могат да купат сега ужасно скъпи бизнеси десетократно. Кешът е цар, обаче когато спадне инфлацията, поне за момента при двуцифрена инфлация, не е точно така. Ами това е и да, и не. Тоест ние можем да имаме увеличаваща се потребителска инфлация и едновременно с това стойността на бизнесите да пада. Тоест бизнесът да закъсва, бизнесът се обесценява, бизнесът стойността му пада и това не пречи за потребителска гледна точка, да, цените да върват нагоре, но да може човек да си купи 2, 5 или 10 пъти обесценен бизнес. Тоест, зависи какво човек иска да купи, в крайна сметка. Тоест, с какво измерва стойността на парите си, дали го меря с хляб, сирене, кашкавал или с бизнес, или с... Тоест, как мерим покупателната стойност на парите? Благодаря ви много за това включване. Професор Красимир Петров, доктор на икономическите науки от Ohio State University. Той е един от лекторите на предстоящата банкова конференция Banking Today, която се организира от водещия икономически сайт Investor.bg. Тя ще се проведе присъствено на 9 май от 14 часа в зала Васил Левски в хотел Hyatt Regency София.